папагала говори ли? Не, имах говорящ папагал, ама той горкия рипна 3 месеца след като го закупих. Не знам защо. Не се разбра, получи вътрешен кръвоизлив, само това знам и рипна съществото. А сега този обикновен папагал. Как е питон на сервера в пакта в Майнкрафт? Очакваш и да ти кажа. Защо питате? Удари ме тока! От мене ме удари нещо друго току-що! Уау! Така. Хо-хо-хо-хо. I'm coming, bitches, I'm coming. Еми хора, сега малко така ще трябва да не гледам чата, защото малко ще е трудно. Ууу! Какво това бе? За ком ме стреляте с това бе? А не с RPG-то. What? Се тая. Без главни... Ау, ти се разписа. Бре. Човек да не повярва. Мале, камък! Уоу! Бау, бич! Изи пизи! Така. Да видим сега. Кой те тренира? Цецо Видински? Прави ли си секс? Не бе! На 17 съм! What? Не съм някакъв дебил, дето да прави каквото си иска, когато си поиска. Чайте бе, защо той преди стреляше такова друго бе? Много ли се кевиш като вкараш гол? Как се радваш? Откъде да знам бе? Аз не мога да се радвам на... Не знам, аз много тъпо се радвам някакво. Откъде да знам? Абе, знаете аз как се радвам някакво дебилно такова. Брат! Да умра ли искаш? Я ми се разкаря от главата. Брат, той пак му стана лошо. Ай, колко му... Еми, рип, онуфри. Ей, че си... Последна ракета. След това. Хоп. Хоп. Тия баваш и се. Оцелихте. Ау, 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 ау. За това трябва да оцели. Не, за малко. Ами това. Не, това няма. Тук има някой, дето е с моторчо. Стима на CSGO. Еми, ще видя. Имам едно предложение за CSGO. Не! Което може би ще го направя. Предложението е супер готино. Мало, цели го! Не, за колко малко! What? Брате, баваш ли се? Останах последният. Не върху мен бе! Оцелях! Вау! Ама на малко кръв. Фу! Има газ! Така, пак ли тук ще ни изпълня до това бе? Мале, ще гръмне ли? Да, този път обаче не ме бутна лад. И сега, къде е спринта бе, Shadow? Еми, спринта... Не го знам къде е. Мале! Така. Тия газови простоти тук. Абе, дай си ми стики бомбата бе. Дай си ми дай бронираната кола и браво, те се посамоубиха вече. После ще приема поканите за криото. Аз имам и флеъргън. Торпорирай ма. I believe I can fly. Уау! Айде още един. Не успях. Еми, един бе. Доволен съм.
Видейки съм бил доволен на какъвто и да е кил. Здрасти! Кога ще играеш пак след това, бе? След тази игра. Някои умряли, добре, оставихте ми по-малко. Мале. Какво направих аз? Това го усетих. Така, дайте да размениме колата, за да не се наложи да катапултирам по някое време. Така, взимаме. Браво, май френд, умря. Не, Онуфри, имай милост, остави някой за мен, брат, знаеш. Знаеш, аз и ти си ги умеме тия. Уоп. Аз тъкно го стрелнах. Nokia свенер, че по-точен да бъда. Която в момента не знам къде ми е. Кажи ми името. Не, няма да казвам на никой името. Как ти е скайпа? Добре ми е скайпа. Много добре. Не, оставете по една базука! Добре! Айде са! Дано, пукнете, дано! Базука! Добре, може да живеете вече. Базука. Стой сега, далеч от мен! Ама, защо си такъв, бе? Тома иска да ме бутне. И се опитва да ме издрази просто. Бум! What? Добре. Братя, пазете се. Те спак ли са двама, бе? Как съм застанал на ръбчето, тук май ще ми хареса като падна. Бум. Не отвън! Не. И то се побърка. Уоу! Брат, умри! Браво, бе! Бум! Те смениха колата, иначе бяха рип. Как те пропуснах? Как успях да те пропусна? Аз като някой ретард стрелнах. Айде! Оу, да! Мисля, че тут целих. 230 вюра, качват се, хайп! Хо. Не, избързах. Леле! Как мога съм толкова крив? Rest in peace. Леле! Рип! Айде! Още веднъж! Айде, бе! Не! Оу! Thank you за това, което направихте. Кога започва стрима? Преди около час. Даже повече от час вече. Добре. Чакайте, че това май мога да се хлъзна. Мога ли да се хлъзна? Не мога да се хлъзна. Супер. Колко са живите? Един. Добре, само един е... Така. Ама той седи там. Може би сменя колата си, ще моля да го гръмна от тук, бе. Не, това се гърми преди това. Така... Гръмнахте. И не умря! Нужно да го пише с главни букви, моля. Това ще заболи. Как сте праснах даже. Така, моля ви се, оставете ми тази хубавата кола. Не, don't touch. Правих ти покана в Origin. Ами добре, ама Origin ми е фул с френдове. Забравяй да спомена преди това. Кога ти е рождения ден? 18 януари? Мина вече, спокойно. Защо не правиш клип на Room Tour или Setup? Защото няма какво да ви покажа. Няма нищо интересно. Леле, Mortal Hex, най-накрая ти се заиграме, май френд. Най-накрая. Дойде ти музата да играеш и ти. Аз тъкно казах, няма да направиш пак сигурно нищо. Че предния път нещо не ти въреше много. Ама, вече ги различи сега.
Нищо ли не ми оставихте? Браво на вас. Отде да знам. Не, чай сега заради това, че... Не, базука. Добре. Та има гранатомет. Ей там долу. Ама той гранатомет за коми е, бе. А той е по-бърз. Паси се. Мале се опич как се бутаме така хубавичко. Някой мина там отстрани. Откъде? Аха, ти си мислиш, че ще се измъкнеш, а? Мислиш, че ще се измъкнеш, а? От мен никой не може да се измъкне, брат, съжалявам. Оу! Това беше просто невероятно. Само как го шибнах. Не, моля се. Къде падна? Мале. Хоп. Добре. Някъде тук ми се стори, че падна факаната стики бомба. Не! Бързо, настигаш! Оцелихте, бе! И преди те оцелиха! What the fuck? Това има 3 удара животи, бе? Или... Какво става? Добре. Двама са. Къде е другият? Другият е под нас. Добре, какво прави той под нас? Ако не е тайна. Аз съм пръв! Никой не е пръв. Мале, това се размина на косъм. Бързо! Този път бях аз. Така. Аз събрах май всичките килове сега, бе. Поне, или не знам. Идва. Мале, бомбата мина точно до мене. Браво, че не ги гръмна когато трябваше, иначе бяхме ери просто. Съмнах се с патрона за тебе. Аз ще видя и ще ти пиша там, ако си съмнал. И така. Да видиме. Трябва ми още една. Айде бе, брат. Това трябва да го убиеме бързичко. Знам, че нямате търпение за пакта. Къде ще скачаш, а? Тук ще скачаш, а? Тук ще скачаш, а? Фак. Падна много лошо отдолу. И оцерките... Не. Зави... няма шанс. Уу! Как съм? Супер съм! Мисля, че сега... Аз съм на килстрик даже! Вау! Човек да не повярва. Така, пак от тук, а? О, боже! Айде, бе! Пича нещо май го фана шубето. Кога почва стрима? Преди час и 15. Това тук... Колко време ще едими сега? И хубаво, че вилърите все още не са се започнали да намаляват. За сега само се увеличават, което е супер. Може би ако влезам в пакта след това, аз ще влезна, де. Ще станат повече. И добре. Ти губихте тая. Най-накрая. Матч уинър.